насочваме вниманието си към тема гореща за столичани, паркирането по кварталите на София става все по-трудно. За недостиг на паркоместа сигнализираха жителите на квартал Стрелбище, заради това често им се налага съзнателно да спират автомобилите си в нарушение. Вместо обаче с решение за осигуряване на повече места за автомобилите, общината действа най-често с глоби. Повече подробности сега от Емил Митев, който ще ни разкаже как хората са станали иноватори за това да си запазват места в претъпканите столични квартали. Емо, здравей! Здравей, Злати! Добро утро на нашите зрители. Условията ги принуждават наистина да стават такива иноватори, защото виждате какво е пространството в квартала. Това е един от паркингите пред блок тук в Стрелбище. Виждате, паркира се на две редици, като хората си оставят мобилните номера, за да може да евентуално да изкарат автомобила, ако някой иска да излезе от другите, които са запушили. Голяма част, както и казвате, оставят колите си в нарушението. Тази, например, тук е паркиран върху зелена площ, но просто хората няма къде да оставят на друго място, защото паркоместа не достигат. Преди малко ти каза, че хората стават иноватори. Наистина е така. В по-голямата част от кварталите, ето тук съм подбрал с най-различни предмети, с които може да си осигурите парко място. Ето това е класическата добра стара гума, с която просто поставяте на самото място, като по този начин обозначавате, че това място не е за спиране на други хора, които не са от квартала. Разбира се, тя може да не се забележи, а пък и може да няма чак такъв ефект. Затова може да се прибегне до нещо по-забележимо, като например тази щайга за плодове или за някакви зеленчуци, и още по-хубаво е, ако сложите някакво послание, разбира се, типично по-български, по-голям ефект ще има, ако има и някаква заплаха, както тук съм написал, пукам гуми, за да може да има и повече ефект върху хората, които са решили евентуално да ви вземат това парко място. Това не се случва само тук. Вижте и репортажа, който подготвихме за останалата част от кварталите в София, защото наистина се стига и до саморазправи за парко места, защото проблема не се решава, се задълбочава. Вижте. В столичния квартал Младост свободните паркоместа отдавна се намират трудно. Пазят се с каквото има под ръка – стари гуми, камъни и туби. Жителите на този вход буквално са го барикадирали срещу нарушители с тази кашпа, колчета и ето този конус, който също са обезопасили, за да не бъде откраднат от крадци с тази верига. Просто всичко е презнаселено. Виждате блокове и блокове. То, де факто, за да си намериш място, трябва да го направиш нарушение да паркираш някъде. Да. Ето виждате къде е спрел буса. От тук е постоянно пълно с коли. 30 години не виждам нещо да се прави. Развитието на инфраструктурата. Всеки гледа синя зона и това е. Доскоро в Яворов заплашваха паркиращите от други квартали с табели. Според надписа, нарушителите се наказват с, цитирам, по осмотрение на живущите. В Борово паркирана в нарушение кола беше надраскана. За щастие на собственика, с спрей за сняг. Тази арт-инсталация изказва гражданска позиция срещу безумното паркиране. В квартала няма адекватно количество паркоместа, съобразени с презастрояването на квартала и с огромното количество живущи, следствие на което хората паркират абсолютно върху тротуари, зелени площи, пред гаражи, чужди гаражи и някакъв пълен кошмар общо взето. Когато собственичката на автомобила се връща, вместо да се извини, напада Ирина. Ами вижте, буклук тук вече го виждам и очевидно не е само клофата. Ще го ближеш това! В Люлин се стигна и до посегателство над автомобили, заради неправилно паркиране. Освен, че са били с срязани гуми, изрисувани с нецензурни думи, щупени шофьорски прозорци, са били заляти и с запалителна течност отвътре. Голяма част от нарушенията се правят, защото места за паркиране няма, казват жители на Люлин. Ето така пък изглежда паркинга пред блок 264 в Люлин. На практика колите паркират в три редици. Решението според хората е изграждане на многоетажни общински паркинги по кварталите. Към тези квартали прибавяме и Стрелбище. Калина Петкова е при нас. Здравейте, добро утро. Вие ни подавахте също сигнала, както и вашите съседи. Ползват ли се такива методи при вас да си пазите места? Добро утро. Такива методи все още рядко се ползват. Най-често ние се надбягваме с екипите на градска мобилност за това дали ще тръгнеш преди да ти сложат глоба, дали ще паркираш след като те са приключили, и се надбягваме с съседите за местата. И при вас ли е същия проблема? Няма паркоместа, обаче въпреки това ви се налагат глоби постоянно, ако паркирате, например, ето тук отпред. При нас това е един, бих казала, тормоз, който е практически ежедневен, който започна преди около година някъде. Тези тротуари външните, виждате кооперацията има прилежащ тротуар, това е външният тротуар. Тези тротуари винаги са се ползвали като площ за паркиране.
От преди около година общината, Центъра за градска мобилност, който отговаря, реши, че това ще бъде източник за събиране на пари. И започнаха ежедневно да налагат глоби. Сутрин рано минават, вечер късно минават, минават съботни дни включително. Вие имате ли глоба? Сега виждам, че държите един лист в ръцете. Аз имам доста глоби. Това е доста глоби с фишове, сложени на стъклото. Колко сте събрали до тук? Еми, сигурно са 5-6, но някои от тях са от поредни дни. Днеска, утре. Това е как изглежда, когато ви го връчат вече по почтата. Пристига препоръчено писмо. Тази за 50 лева. В случая за 50 лева. С мъжа ми се шегуваме. Тук струва 50, там 20. Къде спря колата днеска? На 50 лева ме търси. Виждаме тук също вашите съседи и вие имате фишове, нали така? Също, колко, да. Колко глоби имате? Ами 100 лева имам до момента, но в общината, като ходих преди няколко дни да си плата данъците, казаха, че били 150. Не знаете за една. Аз не знам за третия, но за тези знам. Да. И не може да си оставите колата тук, де факто? Не, аз се принудих да я закарам в провинцията. Моята кола в момента не е в София. Има ли къде да ги оставите, примерно да кажем частни паркинги тук или те са пълни? Не, тук да, в квартала частни паркинги няма. Няма. Има частен паркинг, този блок, да кажем, отзад за няколко коли, но те само те си паркират в него. Блока е 20 на апартамента, паркоместата са 5-6 за към самия блок прилежащите. Да, това и няма тук, ако ще да е една носна кърпичка площ, на нея изниква кооперация, която по правило няма бройката места, която да съответства на бройката апартаменти. Не се мисли в тази посока да има паркинги и има нужда от някакво решение, което генерално да оправи ситуацията в квартала, защото това бързо финансиране, нали, това са едни бързи пари, които общината си прибира чрез много глоби, ако нали, хората са склонни да ги платят, защото не всеки ги плаща, но това не решава по никакъв начин проблема, не се създава възможност да паркираме правилно. А как може да бъде решен този проблем? Вие преди малко казахте разкриване на нови паркинги. Ама моля ви се, тук където е отклонението от Гешев към това, към покрай Южния парк. Там има един огромен парцел, на който може да се направи паркинг, дето се вика на 7 етажа. А защо според вас не се прави? Не е рентабилно ли? Моля? Не е рентабилно, може. Мога да ви кажа защо не се прави. Добре, ние също поканихме представители на Центъра за градска мобилност. Те така и не пожелаха да дойдат, не откликнаха на нашата покана. Вие как си го обяснявате това? Защо според вас? Ами според мен на всеки нормален човек не му е удобно да дойде да се конфронтира в тази ситуация, защото е абсолютно очевидно, че това не са нарушения, направени от недобросъвестност, а това са единствените съществуващи места за паркиране. В допълнение, както казах, този тротуар винаги е бил площ за паркиране. И мисля, че в града, в общината, в Центъра за градска мобилност, това са известни факти. Поканихме и кмета на района. Той каза, че от следващата седмица стартира и зелена зона, обсъждане за зелена зона. Това ще оправи ли нещата според вас? Решение ли на този етап? Това е една стъпка в правилната посока, но освен въвеждането на зелена зона, ще трябва наистина да се поработи над това отдавна несъществуващи миниатюрни зелени площи, които нещо препречват да се или оправят, или превърнат в места. Такива тротуари да им се смени предназначението, да е сигурно, че всички площи, които са подходящи наистина за паркиране, са правилно усвоени. Не е достатъчно просто да се набият знаците зелена зона. Добре. Благодаря много за това, не за този сигнал. Както разбрахте, няма места за паркиране, но пък се налагат глоби. Решението според хората де-факто е това, че трябва да се направят и да се разкрият паркинги, за да не си запазваме местата по този начин, същата ги с заплашителни надписи. Емо, благодаря ти. Решение трябва да се измисли, защото иначе всичко това се превръща в една война, битка за паркоместата. Хората стигат и до крайности да остават автомобилите си в провинцията извън София, защото просто няма къде да ги паркират.